Снимаш ли? Да. Да, снимам. Буск! Грозен! Долу е меко. Давай. Оп! Я тук има камък. Ако беше на твърдо, до сега си го минал и... Сложи го тук. Камък има, сложи го тук. Голяма работа. Ебе, така... Изгледа, че ножа не реже. Оп! Ама сложи го тук, камък го. Виждаш ли? По-назад малко към това. Той удар. Удар по съвсем друг начин, виж как близко. Там има чеп. Нека, то това ли чисто къде е? Добре. Много си вързан в ръцете, човек. Аз това казвам, бе, човек. Той това не го спомня. Той ще признава, бе. Оп! Това е легендата. Много тъпата легенда. Ай сега пробуй с това нещо да